хора, четвърта част или... Да, четвърта мисля, че беше. Ай, брат. А що не скочи от този прозорец? Я се куда правя? Май трябва да слезем долу. Брат, ти ще гуш ли си? Аз какво трябва да направя си? Наистина, какво трябва да направя? Не разбирам нищо. Я да слезем долу. Ето, трябва да слезем долу. Седи шица цигара и... Какво правиш? Yes. Аре, мисион пас. Изпълнена мисия. И са? Е време за следващата мисия. Всеки път ми дават букви. Ето е следващата буква. Между другото, баща ми превъртя джек 3 пъти и сега почнах от начало. Сега почваме от начало, баща ми. И затова съм в този вид. Иначе имам друг акаунт, който е изцяло мой. Стар, имам вече голяма къща. Вие сте го виждали в първа и втора част. Играх от него този акаунт. Сега ще го бусна. Шегувам се. Трябва да спрем до къщата ми. Моята барака. Тук ще спра колата. Така трябва да се прескоча в собствената ограда. Какво направи? Моя приятел, който живее в нас, май. Или тук е пълно с... Тук е... Да, това е неговия приятел. Братари, давай се слуша. Има две бъгите. Ара ще взема червеното. Ето че давай каса. Идваш ли? Окей, трябва да го следвам. Лека, бе. Изчакай ме да дойда. Опа, къде? Опа. Опа. Ех, така като стане. Какво направи? Какво направих аз, брат? Пет час направо се оттрепах. Затова не мога да карам. Това не е ли магазина за... Да, пистолети. Какво направя сега тук? Трябва да се сбирам жилетка ли? Аре, избираме тази черната. Купон. Вот. Zoom, what the fuck?
Кой да правя сега? Ами вземай. What? Искам да взема. След че взех до... Чай, какво? Аз мисля, че се взех. Ай. Помня. Аре, защо не иска да се купи? Искам най-скъпата, за да ми е... Ета, най-скъпата. Сигурно е най-як. Опа. Телефончето падна. Хора, съжалявам. Телефона се отрепа. Сука, black, what the fuck. Окей, сега какво да направя аз? Не искам, това е най-скъпата иска. Взех я, да? Чакай, може би тук. Или тук. Не, или тук. Или тук. Вот, брат. Ти ми е жилетката, брат. Къде да их тук? Чего? Брат, аз какво трябва да правя? Чакай малко. Ще се върна от начало и сега ще видим какво трябва да правя. И аз ще тръгна първи, за да... Ако се отрепа някъде да... Това май вика. Тос идва. Тос ми идва. Къде бързаш? Тос пък къде отива? Няма и трябваше да се разделяме. Че го последвам? Пичка, къде отива, жена? Както виждате, не мога да карам, защото не знам то на къде отива. Трябва да карам. И го загубих. Чакай да се измъкна да започна мисля от начало, защото... Хора, аз не мога. Добре, хора, последете за 5 Окей. Последете ме за 5 часа. Чао.